around about what a gyroplane actually is. This gives extra flexibility and power to the whole performance. All metal parts, such as the engine frame, control sticks, pedals, and rotor head, are manufactured by NIKI Limited, a leading manufacturer of bespoke metal furniture with 25 years of experience in the area. The rotor head is also designed and developed by NIKI's team. Calithia could be equipped with the whole spectrum of Rotax engines, from 912 to 915. The Highlight Rotax 915IS, with its 141 horsepower, gives an even more competitive advantage to the gyroplane, with 13.5 meters per second climbing rate. This powerful engine allows higher payload and shorter takeoffs. Ами аз тук ще приземих с нашата карите, която е 915 двигател, който е най-мощният в класа. Впечатленията са ми много добри, защото имаш голям излишък от мощност, постигане на доста висока въздушна скорост от порядъка, съвсем спокойно може да развиеш 180 км и повече. Машината е много стабилна, тя е напълно оборудвана и с тримери, които са и по крен, и по тангаж. Но почти не се използват, защото тя наистина е доста балансирана. Представянето и летателните характеристики са на едно доста високо ниво. Lightning is a truly innovative gyroplane, and Nikolai Nikolov takes special pride in its concept and design. It is the first gyroplane with a tail coming from the main axis of the engine, a masterpiece of engineering development. Най-иновативният подход, който досега никой в света не го е направил. Опашката ти се намира в полостта на тягата. Това води до много по-добри полетни характеристики. Когато излиташ, когато кацаш най-вече, когато даваш газ и когато отнемеш гъста, положението на машината се запазва право. Lightning also has a complete carbon fuselage and tail structure. The control instrument panel, together with the landing gear, are made of composite, giving flexibility and strength to the whole construction. The position of the tail makes the machine look more elegant and futuristic. It offers safety and a breathtaking experience with panoramic views from both seats. Здравствуйте, добре сега. Здравствуйте. Спортивната част. Вратите, премиста.
състои прилепване на странично ляво стъкло, прилепване на предно стъкло. Предното стъкло напаснато ли е? Трябва да се напасне, да се прешкури малко от рамката. И ако всичко е наред, след обяд ще го прилепим и някакво. Днеска трябва да приключим с залепване. Да, точно така. Това, което предлагаме в NIKI Rotor Aviation е един индивидуален подход, един индивидуален поглед върху всеки един от клиентите. Не просто да продадем един масов продукт, а да направим продукт така, че той да отговаря максимално на конкретните ваши изисквания. Машината е съобразена спрямо от цветове, форма, размери, всякакви други желания, които човек иска. Общо взето, нали, може да направим това, което той пожелае. Златна машина, златна машина. Името на седалката може да се направи. Абсолютно всякакви детайли, влизаме, нали, в древните детайли, за да може клиента наистина, когато се вози и използва нашите продукти, да се чувства уникален, да се чувства различен, да се чувства наистина по специален начин докоснат. И това ни прави щастливи, защото към момента успяваме на няколко континента съответно да задоволиме нуждите и изискванията на нашите партньори, което ме прави щастлива. NIKI Rotor Aviation offers custom-friendly machines and has designed its products based on optimization of hangar space, engine and rotor maintenance. The whole construction is very compact and weight-efficient. Това, което машините според нас са най-конкурентни, първо, аеродинамично, те са много добри. Разчетите за ротора, както и баланса, са така подбрани, че са в напълно оптимални норми. Ротор система се движи изключително леко и не създава почти никакви вибрации. Утвърдено от всички хора, които са летяли до сега. Now, let's meet the test pilots and the international partners. These are the people who can give the best feedback about the quality of NIKI's gyroplanes. I work since 1 year with NIKI Aviation in Bulgaria, and it's a good cooperation and we have a good connection together. These machines from NIKI Aviation are flying really nice, really stable in the air and have a lot of power, and also for beginners in gyro flying, it's a really safe machine. Hi, I'm Robert Lutz, founder of Gyro Revolution, back in New York, United States, and this is our new aircraft. It's the NIKI Rotor Aviation Calithia. It's the most advanced gyroplane on the market to date. And it's advanced because it has the Rotax 915IS, producing 141 horsepower, as well as a full Garmin suite. We have several digital backup gauges, and it's a fully composite carbon fiber build. So the aircraft flew incredible. The takeoff roll with the powerful pre-rotation, the climb out, the stability, all fantastic. I really do appreciate all the efforts that NIKI's put in, that you've put in, to get this aircraft certified over in this market, because that will also help us when it comes to the US market. Now back to the factory, where the work seems never ending. Създаването на една машина е като отглеждането или раждането на едно дете и неговото отглеждане. Същата история. Това е едно мое творение. Естествено, не само мое, а с помощта и на екипа, който съм се създал в тези години. И нещата се случват точно по този начин. Труда е изключително много. Грижата е изключително голяма. Нещата да се случат, човек трябва да е болен на тази тема. Аз съм от тези хора, които вече съм се разболял здраво. Наистина е нещо, което те заразява до такава степен, че остава с теб цял живот. Indeed. With NIKI Rotor Aviation, flying is not a business, it's a way of life. It's pure passion, it's an art. The art of flying.